Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Гюзев. Здравей, България, където и да си, гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Абсурдите по пътищата стигнаха до там, че 15-годишен ученик с автомобил се опита да избяга от полицията, докато вози пияните си баща и войчо. Темата ще коментираме след минути. Гостите са вече в студиото. Журналистката Валя Войкова. Влогърът Стефан Попов Чефо. И актьорът и продуцент Башар Рахал. Първата ни тема. Депутатите си съкратиха коледната ваканция, а президентът Радев дава повече време за разговори преди връчването на втория мандат. От Продължаваме промяната обявиха. Академик Николай Денков е техният кандидат за премиер. Да чуем аргументите на президента Радев. Първата политическа сила получи допълнително време в тази много фрагментирана политическа конфигурация, допълнително време за обмислене и съставяне на кабинет. В тази ситуация е редно и втората политическа сила да получи някакво допълнително време, стига намеренията за съставяне на правителство да са искрени и това време да се използва както за съставяне на правителство, така и за приемане на важни закони, а не за предизборна агитация. Политиците очевидно бързат бавно, но решението на депутатите да съкратят коледната си ваканция ни дава повод да коментираме ефекта от дългите почивни дни по празниците. Например, как се отразяват на фирмите, на икономиката и можем ли да си позволим да почиваме по-дълго в условията на криза. Но в началото, разбира се, коментар на политическата новина, номинацията на академик Денков. Пръв с коментар ще чуем Стефан Попов, Чеф. Мисля, че е ясно, че втория мандат за съставяне на правителство е общо взето една проформа. То е ясно, че няма да мине. Самата личност на господин Денков мисля, че е достатъчно качествена. Личното ми впечатление от него е, че очевидно е човек, който чете. Мисля, че му се така изписва на лицето, че е интелигентен, но това няма значение. И мен да предложат, и Башо да предложат, това няма да мине. И ще се върви към третия мандат. Не съм сигурен. Нека да го върнем. Нека да го поговорим това. За теб имам предвид. Може и да мине. Мен може да мине. Ма вие и двамата отговаряте на условието да сте равно отдалечени. Да, но не са нито професори, нито академици. Моля, моля. Очевидно, тенденцията е така. Чел е Рум Цайс, умница хубавица. Никаква идея, които лизи герой. Anyway, да кажа един хубав български израз и аз. Колкото до ваканцията на депутатите, аз обичам, че тяхното качество винаги да балансират своите ваканции и общо взето, ако си намалят ваканцията, най-често си увеличават заплатата, така че съвсем скоро очаквам да се случи и това. Е, те имат да свършат много важна работа. Президентът Радев уточни така нужните 2 или 3 или 4 закона, които трябва да бъдат приети. А те колкото повече се бавят, толкова повече власт има господин президента, така че той не се е разбързал. Ние го коментирахме предния път. И да. Толкова ли изглежда невъзможна, Башар, според тебе, номинацията на академик Ден? Интересното е, че и ГЕРБ, и Продължаваме промяната, и ГЕРБ и СДС, и Продължаваме промяната, издигат такива кандидати, които сега... Ей, ние сега ще ви покажем нашия човек, пък да видите. Малко е много странно, нали? Е, с тази разлика, че Камид Денков си е част от Продължаваме промяната, докато професор Габровски беше отдалечен. Да, но виждам, че никой не застава с собственото си лице. Може би защото знаят, че няма да могат да съставят кабинет. Имам чувство, че пазят лицето си да не се изтърка. Нали? Имаш предвид лидерите. Да, лидерите гледат да не им се изтърка лицето. Има такова нещо и в, ако щеш и в киното. Нали? Ти не искаш да си във всички реклами на хамбургери, защото след това няма те вземат да играеш драматичен филм, в който да умираш бавно 2 часа. Нали? Горе-долу същото. И в този ред на мисли трябва да... Нали, пак смятам, че няма да могат да направят кабинет и затова не искат и да се дискредитира, да кажат, ето аз взех мандат, аз ще бъда министър-председател и не стана, не можах да направя кабинет. Нека да сложим някой специалист и ако не стане, той е виновен. В киното е така, особено нали, като гледаш някой филм, казват, новия филм на Ал Пачино е много лош, нали, но, нали, защото името на актьора върви преди филма.
Затова винаги е Ал Пачино в Еди кво си, нали? Докато е, като е Асен Блатечки, филма е супер. Но, добре, ако погледнем политическите реакции на обявяването на академик Денков, от Възраждане, от ГЕРБ СДС и от ДПС казаха абсурд. Нали? Няма как да го подкрепим и не излиза математиката. Тоест, дори и Български възход и БСП да го подкрепят, те са едва 110 човек. Защо тогава се прави това усилие? Ами, това усилие се прави по няколко причини, но все пак да се върнем на личността на академик Денков. Аз смятам, че тук се получава някаква имитация, защото имитация на нещо подобно ще бъде и състава на кабинета на академик Денков. Подобно на кабинета, който предложи ГЕРБ, т.е. ще се търси някаква експертност. Но много е интересно, да, той е представител на Продължаваме промяната от техните редици, но биографията му е доста забележителна, защото нещо, което е чиста фактология, това, че той е бил няколко години министър в правителство, т.е. заместник министър, извинявайте, в правителство на Борисов, от една страна. Освен това е бил няколко пъти министър в правителство на президента Радев. Служебни правителства, да. Служебни правителства, точно така. Така че е много интересен сигнала, който се дава по този начин, но на мен ми се иска да коментирам и думите на президента. Вчера той излезе и каза, ако си спомняте, дори го обсъждахме тук в студиото, и каза: правителството на ГЕРБ СДС не мина, защото аз смятам, че трябваше да има ярки политически фигури и по този начин да се заяви ярка политическа отговорност. Днес, при тези обстоятелства, към днешна дата, аз не смятам, че фигурата, без да оспорвам капацитета и експертността на академик Денков, не смятам, че това е отговаря на вчерашните изисквания, зададени от президента. Тоест, но от друга страна той казва: аз ще ги оставя да поразсъждават, да потърсят подкрепа, да видим какво ще се случи. Отново отлагане във времето. Отново не знам кога той... А в същото време не обявява кога ще бъде връчен мандат. Втория мандат. Тоест той си прави една дългосрочна перспектива, една дългосрочна някаква негова си очевидно схема. А пък вече дали ще мине така предложени, т.е. не е ясен състава на кабинета, но дали ще има правителство с втория мандат, не съм оптимист. Другото, което е много интересно като тема, е именно ваканцията на депутатите. Да. Оборете ме, но аз смятам, че това е един от наистина най-работещите парламенти. Сега ще кажа нещо, понякога ми е жал за тези депутати, защото значи те, ясно е, че ще отидем на избори отново, т.е. перспективата пред тях не е дългосрочна, не се вижда 4 годишен мандат. Второ, те имаха най-много извънредни заседания, най-много среднощни заседания. Сега и много кратка коледна ваканция. Аз не си спомням друга да е била толкова кратка. Може и да не съм права, но не си спомням. Пак беше. Така ли? Така ли? Толкова кратка. Добре, да, но със сигурност извънредни заседания и среднощни не е имало толкова. Въпросът е, че ефективността, която депутатите случват, т.е. законодателната част, според мен никак не е ефективна. И максимално ефективни бяха при промените в изборния кодекс. Точно така, единствено и само. И той затова, както вчера казах, президента им върна, им наложи вето точно на изборния кодекс. И така, много ще е интересно, но пък това са знаци за обществото, което всички трябва, и политиците, и ние като хора, да си дадем сметка, че политиката не е нещо много просто. Взимате от гората и ставаш веднага политик. Не е също така и някаква художествена самодейност, каквато доста често виждаме в този парламент. Така че, не знам, дано всеки да си вземе поука и уроците. Да, ние ще имаме възможност да коментираме едно изследване на Тренд малко по-късно, но в по-предишното изследване на Тренд беше рекордно ниска одобрението на хората към работата на парламента. Въпреки че, ето, че... Въпреки че те работят. За кой пореден ден коментираме. Работят. Това ни е първа тема. Да. Изследвания, аз имам там вече наистина смятам, че много са произволни. На мен никога никой не ми се обадва да ме пита, според вас как работи правителството? На вас някой обадва ли се някога в това изследване? Случва ли се често? Попадал. Не, искам да питам, ето и в публиката някой да се му звъняли да го питат. На мен ми се е случвало. Сериозно? Да, сериозно. Единственият човек, който познавам,
Просто наистина не знам тези изследвания как се правят. И най-лошото нещо, което е, че тези изследвания започват да влияят и на избора на хората, към кого искат да, за кого искат да гласуват, защото медиите непрекъснато тиражират и редовно се получава да казват, тази партия с не знам си какви цифри е напред, онази партия с толкова напред, и в един момент се оказва, минават изборите и въобще не са такива резултатите. Тоест, ти смяташ, че парламента не е чак толкова ниско одобрение, конкретно? Ми, да. Или пък, че ще се повторят резултатите? Според мен винаги има някъде нещо, което една идея има конспирация, според мен. Защото нищо не искам да кажа за тези изследвания. Да, просто да споделя, че според мен интелигентният човек няма как да се повлияе от някакви социологически изследвания. Стефан, убедения, аргументирания. Само да ти кажа, че не съм съгласна с теб, защото в крайна сметка и ти работиш в сферата на социалните медии. Виждаш, че се създават тенденции, виждаш, че се създава мнение не само на тема социология, а изобщо като се вдигне една тема през медиите, без значение стандартните медии или социалните, тя оказва влияние на обществото. Няма какво да се лъжим. Направо ще кажа, че на по-предишните избори партията на Васил Бошков, ако помните, беше направила супер много, но всички казаха, той няма да влезе, той няма да влезе, той няма да влезе, и всички, които така се двумяха дали да гласуват за него или не, или за други, изведнъж отидоха и си гласуваха за някой, който е по-сигурен, защото ще влезе. Защото българи не обичат да с победителите, с нещо по-сигурно. И не само при него, нали, при други партии се получавало това, защото някой ти казва, те няма да влезат, не си хвърли гласа. И в един момент се оказва, че всички сме си хвърлили гласа някъде, защото нали, по-малкото зло се търси, което не мисля, че е правилна логика. Ако ми дадеш реплика... Давам ти. Реплика специално имаш. Благодаря. Специално в социологията тази последната година говоря с хора, които се занимават с това, включително собственици на агенции, казват, че измерването е изключително трудно. Много по-трудно, отколкото предишни години. Защо? Защото... процента гласуващи, сигурните гласуващи, са все повече пада и всъщност на тях им е много трудно да измерват тези, които са колебаещи. Да, цял човек, който всъщност е колебаещ се... Да, защото той в последния момент си сменя мнението. Колебаещите се решават вот обикновено. И второ, изследването на тренд, според мен, ако го направят в края на януари, когато вече не сме толкова добри, щастливи, настроени за празници, купуваме подаръци и сме много миролюбиви. След късата ваканция. Да, след късата ваканция. Ако го направят в края на януари, когато дойдат големите сметки, хората се позъбят с цени, ток, парно и така нататък, може би резултатите ще са различни. Обаче как биха били по-различни? Не знаеме в каква посока. Виждате, това е трудно. Социолозите да кажат. Виждате какви явления има. НДСВ се завръща на политическата сцена. Сериозен анонс. Да, това беше сериозен анонс. Новото ляво съставено от стари фигури. Се завръща на политическата сцена. Нали, обикновено ние търсим нови лица. Май като че ли на хората им поумръзна от нови лица и май старите лица биха свършили с друга работа. Не, просто няма нови лица, изчерпаха се. Аз и Башо влизаме, според мен. И... Вие влизате като нови партия, лица, да. Никога. Но според мен последните... защото няма какво да се лъжим, голяма част от ентусиазма на Продължаваме промяната и от тяхната кампания, която беше изградена сега, няма да коментирам на базата на анти-герб говоренето, но на базата на това, че новите лица, новото трябва да дойде, нови хора, нови политици, стига с старите муцуни, се оказа, че не е работеща схема. Аз смятам, че работещата схема няма нищо лошо да се изграждат нови политици, няма нищо лошо да има нови лица в парламента, но изграждането на един политик не става, пак казвам, това, което казах и преди малко, не става и така, взимаш го и той става политик. Политиката е сложна работа. Нищо, че хората си мислят, че от всеки става. Ето имаме една така смешка, като попитат актьор. И трябва да има баланс. Ти ще станеш министър на културата и така, що па не? Нали, това е супер лесно. Да, да. И трябва да има баланс. Т.е. трябва да има и нови лица, но те трябва да ползват опита на старите. Задължително. Иначе не става. И според мен опита на старите, конкретно в нашия случай на нашата страна, се включва в изключително голяма корупция и невъзможност да се изкара страната ни от последното място в Европейския съюз вече повече от 10, почти 15 години. Съгласен съм, може би да има този тип проблеми, но кажи ми какво се случи, когато се заложи изцяло на нови лица. Нека да видим. Извинявайте, връщаме се пак на това важно нещо, че всъщност най-важно се оказва образованието.
навсякъде по света, от 10 годишни ги програмират децата. Харвард е престижен университет. Пак казвам, чакай малко. Точно това казвам. Но, така да е, но нали, все пак трябва да проверим тези неща. Въпросът ми е, че в България колко деца от 10-12 годишни са с мисленето, че нали, ако направят тренд, е такава статистика, нали, да направят интервю между деца, кой какъв иска да стане и половината ще бъдат. Никой няма да каже, аз съм политик. Да, това е интересно. Да, интересно да го поставим този въпрос. Но за едно ново лице в криминалните хроники ще говорим сега. 15-годишен шофьор, който карал пияници баща и Войчо след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. 15-годишен ученик с автомобил се опита да избяга от полицията, след като измина 50 км от Пирдоп до Сопот, докато вози пияните си баща и Войчо. Ето какво става, след като автомобилът е спрян принудително. Проверката е установила, че зад вулана е тинейджър на 15 години, който вози баща си и Войчо си, и двамата били в видимо нетрезво състояние. Бащата предложил пари на полицейския патрул за почерпка, а Войчото направо подхвърлил в патрулната кола банкнота от 50 лева. Какви са санкциите за човека, който е предложил тези 50 лева? Та наказание лишаване от свобода до 10 години и глоба до 15 000 лева за далият подкуп обвиняем вече към настоящия момент. Абсурдната история и какви изводи можем да извадим от нея, първо ще коментира Валя Войкова. Значи аз като един виден експерт по безопасност на движението, ще започна леко хумористично. В тази история, която по някакъв начин, нали, добрата новина е, че няма жертви, да, няма катастрофа, но извън това, че няма жертви и няма катастрофа, има още две добри новини. Новина номер едно. Чичото и Войчото, или там бащата, да, и Войчото, които бяха, не карат пияни. Тоест, не са карали пили. Втората новина добра е, че полицаят не е взел 50 лева, тоест, да, нямаме форма на корупция. Така, това е, разбира се, в кръга на шегата. Но извън всичко, тук можем да коментираме много неща. Изобщо темата с безопасността на движението, с войната по пътищата, тя според мен е вечна. И като че ли не се вижда края, защото първо, колите стават все повече. Трафика става ужасен, а в същото време уменията на шофьорите значително намаляват. Което мисля, че всеки един от нас го вижда, когато се движи по пътищата. И още един сериозен проблем, това е как възпитаваме децата си в конкретния случай, така че те все пак да се опитват да спазват някакви правила, да имат желание да бъдат добри шофьори, да не ползват наркотици, да не карат пили и така нататък, и така нататък. Може би и чувството за безнаказаност на самите хора, които са подхвърлили 50 лева, защото очевидно не е за първи път. Вероятно не е за първи път. Те се пробват. Да. Но факт, че нали, все пак полицаите не са приели подкупа, само по себе си е добра новина. И още едно така потвърждение за нарастващата инфлация е това, че не дават 20-50 лева. Тук е въпрос, ако бяха дали 500, тогава може би нямаше да имаме тази новина без мен. Извинявайте. 500 на цяло. Да, на цяло. Нямаше да стягнем локоми тук. Ако се замислите обаче реално, момчето е карал 50 км без никакъв проблем. Е, да, но не бил тръгнал да бяга, като го преследва. Но ти си абсолютно права. В интерес на истината, не знам кое е по-малкия риск. Ако трябва да се пребереш и да оставиш чичето пиян да кара, или да кара 15 годишно момче, имайки преди, че така, насякъде по света вече на 15 взимат книжка, кое е по-малкото зло? Но карат с придружител. Други въпрос, че придружителът вероятно би трябвало да е трезвен. Това също го има. Тук са двама придружители. Те са двама и са малко пияни. И двамата, което значи един трезвен, един много пиян. Реално погледнато. Тоест, не знаем кое е по-малкото зло. Мен са ме спирали така, когато ми се е приспивало. Аз съм заспивал на пътя и ме спирала полиция в щатите. И всъщност те тогава ме провериха дали съм пиян. И аз казах, не, аз не пия. Той ме погледна,
И каза, нали, знаеш, че всъщност най-много катастрофи стават от заспали шофьори, много повече, отколкото пияни. Да. Къде си? И аз казах, на 20 хода живея от тук. Бях на магистрата в щатите и той е полицай. Каза, гледаш светлините, караш, да, караш след мен. Караш след мен. Но кое е по-малкото зло? Имало моменти в България сме спирали така преди години и нали, на мен ми се спи, но Влади Димитров, актьор с мене, пътувахме за снимки в Сандански, той пък си нямаше книжката в него. И аз казвам, и аз не искам да заспа на пътя и да предизвикам ПТП. Като го кажа, казва, че много полицая винаги се впечатлява. Моя колега няма книжка в него. Кое е по-малкото зло? Какво да направим точно? Да. Ма тук в този случай, който коментираме, има и още една лоша новина, че детето все пак е бягало от патрул. А тук това е странно. Според мен е чисто така. Абе, дай газ, бе! Дай името му, че карай. А за мен най-лоша новина е това, че ние имаме склонност като общество да приемаме такива откровени простотии някой път за абсолютни геройства. Не знам дали си спомняте, да кажем, случая с Фончо Тариката от преди 2-3 години. Да. Сещате ли си? Да. Това беше едно коментирали ромче. Сме го и тук. Да, 10-12 годишно, поощрява го родителя му до него, той си шофира, клипа е в интернет, Фончо е национален герой. Жалко, че нямаме клип от тук, това ще се случи по абсолютно същия начин. Ние не осъждаме нещо подобно, ние се забавляваме с тази случка. Склонна съм да се съглася с теб, но искам да се хвана и за думите на Мишел, за дали тези неща се случват заради някакво чувство за безнаказаност. За да внеса малко по-сериозна нотка в цялото нещо, тъй като все пак това е нарушение на закона по всички правила. Да. Нали така, не само подкупа, а това, че детето е непълнолетно, кара кола, бяга от полицаите. Сега ще прекъсна. Ти някога нарушава ли си закона? Вероятно да. Вероятно. Карала си с превишена скорост, нали? Карала съм, а съм си плащала глобите. Ако не те спрат обаче, не си си плащала глобите? Ами, вече с тея камери, моля те, онзи ден ходих да си плащам глоба. Всички карате в ограниченията. Опитвам се, честно. Случват не, се много удобни. Това е въпрос и на житейски опит. Но исках друго да кажа. Ролята на родителите в цялото нещо е много ключова. Защото в случай като този не можем да кажем държавата ни е виновна. Нали? Защото обикновено сме свикнали и казваме държавата ни е виновна. Тези, ето МВР не прави, откъде знам, достатъчно акции, не си събират глобите, не ги глобяват достатъчно. Да, обаче и ние като общество, това е в контекста и подкрепям и твоята теза, и ние като общество трябва да сме нетърпими. И като родители. Отговорността на родителите е огромна. Не искам да се връщам към катастрофата на Милен Цветков, въпреки че тогава момчето, освен че беше другирано, освен че беше пълнолетен, обаче цялата история беше някакси. Аз за това нещо обвинявах родителите. Защото не може да дадеш такава кола с такава мощност на дете, което няма никакъв опит в шофирането, без значение, че има книжка, все пак трябва да се натрупа някакъв опит, не може да му даваш ей така просто пари, за да си купува наркотици и така нататък и така нататък. А в същото време отнете човешки живот и живота на това момче също е съсипан. Това, ако се беше случило в Съединените щати, вероятно нещата щяха да им имат доста драматични последствия. Най-вероятно социалните служби щяха да предприемат доста сериозни мерки спрямо детето и семейството. Искам да ви кажа нещо, защото докато тук само, извинявай, да. Само да допълним, тук предвиденото наказание е 10 години затвор за подкуп или 15 000 лева глоб. Ще стигна ли въобще до... Което е много странно спрямо от вчерашната ни тема, че 15 000 лева глобата са подхвърлили 50 лева, а е 5 000 лева просто гаранцията, поради която излизаш с участници в убийство. 10 години затвор, а пък тук се обсъждат някакви малки години, 2-3 години за съучастни. Нали, смисъл, това е абсурда на наказателната и според мен система. В щатите, честно казано, мен са ме спирали така, поне 2-3 пъти полицаи. Един път са били така, задници с мен, другите пъти са били изключително разбрани. Даже няма да забравя и ще го кажа като, нали, като интересна история. Карах наистина с много превишена скорост, връщах се от планина, моето детенце Клоу изпеше отзад в кошничка и аз съм с една нова кола, пердаша, здраво карам. Изведнъж някаква една кола така се видя, каза се полиция, аз веднага си спрях, дойде жената, огледа, каза, хубава кола. Аз казвам, да, нова? Да. Нови гуми, хубави? Да. Аз казвам, да. Вика, хубав път, сух. Аз казвам, да, не знам да къде ме води с този разговор. Да. Тя каза,
Да, обаче тук понякога излизат животни. И тогава това детенце отзад няма шанс. А ти имаш избор как да караш. И на мен ми се дуревае така. Съсипах се. И тя каза, понеже те виждам, че ме разбра какво ти казвам, сега няма да те разтурам, защото ти си карал с много превишена скорост. Ще ти, нали, ще пиша, че си карал с 90 мили в час, защото над 100 трябва да те арестувам. Но ако решиш да го обсъждаш в съда и да го дискутираш, аз ще дойда там и ще покажа твоята реална скорост. Честно казвам, 2 години карах супер примерно. Да, после пак забравих за тази случка. Но тук като цяло имат начин на разговор, така че наистина да те предизвикат, да се замислиш, че те 5 минути или 20 минути, които ще съкратиш в карането си, наистина риска е много голям. Нищо. Да, абсолютно... Не решават нищо на база риска, който поемаш точно така. Това е извод от историята, която разказах. Ами, човешкият фактор е изключително важен. Човешкото отношение на така униформените служители, независимо, че това е малко встрани от главната тема, която дискутираме, очарован съм наистина. Така трябва да бъде и родния полицай. Само ще допълна. Да. Само, че давай. Там на колите им пише to protect and serve, което означава да защитавам и да помагам и да обслужвам. А при нас има чувство, че полицията, ние сами сме се вкарали в това, че те е само наказателен орган, който трябва само да ни това. Бие и да ни се кара и да ни глобява насякъде. И затова някакси всичко извратено и ги мразим, вместо да смятаме, че те са наши, всъщност трябва да ни помагат. Да, са ни партньори на пътя пребор. Не, аз ги мразя, аз си ги обичам полицаите, да знаете. Замаза го. Замаза го вече, да. Чефо? Чефо май няма какво да допълни повече. Ако трябва, ще допълня. Имаме още 15 секунди. А ако се върнем и на вчерашния разговор, по-сериозните наказания и по-често налагани сериозни наказания, биха ли свършили работа? Със сигурност. Абсолютно убеден съм, че ако има справедливо наказателно право, наказателна отговорност в България, със сигурност няма да има и чак толкова големи произшествия. Не може убийци, наркомани на пътя да излизат след 3 години в ареста за убийство на човек на пътя. Това е непростимо. Това е... Ние живеем в някаква отвратителна симулация. Аз не смятам, че вдигането на глобите и на санкциите или съответно на вкарване в затвора за всяко нещо ще реши проблема. Проблема е просто, не знам, всички да се опитваме да бъдем нормални хора, ако е възможно. Най-сложно. Ти забелязваш, че на един светофар всеки тарикатлее, кой да мине първи, кой спират си на аварийка, където искат втора лента, трета лента. Според мен е, често казано, трябва просто да се енфорснат повече мотористи, които за малките нарушения, да, които спират, да правят задръствания на халството на хората с големите коли, които си спират и смятат, че са безнаказани, директно там да спират, да им дават една глоба от 250 лева, защото си спрял на аварийки на втора линия. И всичко е, ще потръгне някакси. Добре. Аз също пледирам и малко повече шофьорските курсове да дават малко повече умения на някой от водачите. Това също е важно, разбира се. Също е важно и още в началните класове да се преподава пътна безопасност. Това, да, разбира се. Важно за всички. Добре, българите казват в проучване, в което Башаро спори, още означава, не това конкретно, че е важно да спортуват, но не го правят. Ще го коментираме след рекламите. Вие сте в Пресечна точка, третата ни тема. Изследване на агенция Тренд показва, че 76% от хората признават, че нямат активен спортен начин на живот. Само 23% от българите спортуват активно, според техните думи. А 51% казват, че не се хранят здравословно. Защо масово нямаме спортни навици и не живеем здравословно, че си го признаваме? Пръв по темата ще бъде Башар Хал. Сега, очаква се и аз да си призная. Ами. Явно на там отиваме. Трябва да ти кажа, че аз в продължение на 3 месеца ходих всеки ден на фитнес. И когато престанах да хода, започнах да се чувствам много по-добре. Наистина ви го казвам. Не, бе, ти изглеждаш като човек, който става и прави много... 300 коремни преси от сутринта. Коремни също не, но истината е, че да, аз не спортувам. Просто откакто работя с Ники Илиев, той спортува за 3 човека и няма никакъв смисъл, защото той тренира по 12 часа на ден. И аз само като го гледам и се изморявам и казвам, Ники, давай, спокойно, работи си. Той вече прилича, не знам, нещо изваяно, което нали, дядо Боже се събуди и казва, днес ще направя Ники Илиев. И си го е направил целия в мускули и след това е казал, аре, Башар, тук малко по-малко за 5 минути работа.
Като цяло, истината е, че наистина, но, според мен е, проблема не е от нежеланието на хората да спортуват, проблема идва от забързания начин на живот, който водим. Защото според мен има някакъв тотален зор на всички хора, на всяко ниво. Ти си от сутрин се почват едни бързо там да стигна, след това имам среща еди къде си. И само такива много амбицирани хора, като Чък Норис и Ники Илиев, могат според мен да станат сутрин и да кажат сега имам тренировка един час, след това еди какво си. Или много богати хора. Да. Е, това е масовия мит, но ето... Чефо не мисли така, предполагам. Той е много богат човек. Той не е богат човек, но спортува много. Ами, така да, това аз спортувам. То другия въпрос е как се спортува в страната. Прави ми впечатление, че хората често искат да го правят не за здраве, а за да попаднат в определена социална група. Визирам мъжете, които искат да станат гардероби и съответно жените пък спортуват, за да си хванат гардероб. Най-често това е някакси уравнението в България и не случайно повечето ни спортни места за спортуване в страната, това са фитнес салоните, което не мисля, че е много изграждащо за самите организми. Защото да, фитнеса развива до някъде, но има къде-къде по-качествени спортове. Там достигаме вече и до разговора за спортните ни бази, колко държавата е осигурила възможност за спортуване на млади и стари хора и така нататък. Има според мен доста върху какво да се надгражда и работи в тази посока. Проблема е, ако решиш да тичаш в София, къде трябва да тичаш? Трябва да тичаш с джоб пълен с камъни, защото те подгонват някакви кучета някъде. Някаква страшна кишавица и мръсотия, въздухът е супер мръсен, то ти се учетява. Сега, отидеш във Флорида, гледаш някакви хора тичат, си кажеш, знаеш какво, ще излезе и аз да потичам малко с тях. И започваш да тичаш красиво. Чефо, ти там, нали, в този момент се чувстваш. Ама не, то е абсурдно. Представяш ли си тук на цар Борис в 5 часа вечерта, то те вали, ти казвам, минус 0, т.е. да, минус 3 градуса. Той има 700 коли на квадратен метър, да. И такъв въздух дишаш, че ти просто според мен, ако го изтичаш до Княжево от руски паметник, горе си с инфаркт най-минимум или най-малко отравен на организма. Сюрреалистично. Да чуем дамата в спора. Аз не въобще, тичам, ако има спор... защото ме въртат коленете. Да, но според мен спортуваш. Не. Истината е, че аз съм професионален... Тогава. Защото изглеждаш прекрасно. Благодаря. Просто... На времето се занимавах, както добре знаеш, активно със спорт. Да. И бях професионален спортист. Обаче истината е, че последните 3-4 години абсолютно нищо не правя. И си давам сметка, че някак си търся някакви оправдания за себе си. Пробвах с фитнес, между другото, не е моето, защото става ми скучно. Аз като спортувам искам нещо да изграждам, нещо да постигам, да ми е интересно, да ми е забавно. Лошото е, че всички спортове, които са свързани с подобен тип комбинация, забавление и спорт, са доста времеемки. Така, но, да. Пак казвам, това е просто това оправдание. Това са оправдания. Не са оправдания, наистина това. Тичал съм на пътеки, броих колите. И си към, като стигна 200, спирам. 1, 2... Аре, бате, няма ли да минеш и ти да те пребора? Отвратително скучно нещо това да тичаш на някаква пътека. И на мен ми е скучно. Но пък добрата новина в това изследване е, че хората в България, което може би и вие го забелязвате, са започнали да се хранат доста по-здравословно. И това не важи само за младите, а важи и за така хора по-на възраст. Започнали са да внимават, започнали са да използват продукти, които са, нали, така, по-пресни, по... Има мода в това и това е добре. Да, това е добре. Това е добре. Не знам как да се постигне обаче и модата в спорта и да има такъв стимул. Пак казвам, може би защото спорт отнема време. Пак се връщаме на училищата. В момента, в който заложиш на ни деца такова образование, в което нали, да ги правиш политици или поне да имат здравословен начин на живот, да спортуват, да бъдат мотивирани, пак там, колкото и лош пример давам, в Америка има страшно дебели хора, но има и страшно много трениращи деца, които половината си стипендии печелят заради добри резултати в спорта. Да. Така че момента, в който се инвестира в нашите деца по този начин да спортуват или да развиват умствения си капацитет, всяка инвестиция в децата никога не е била грешна и това ще им бъде и начин на живот за напред. Но тук, така е, абсолютно. Но тук пак стигаме до родителите. Тук пак стигаме, защото не можеш да чакаш само училището да формира тези навици. Стигаме и до родителите, които
трябва да обръщат внимание на децата си, трябва да им отделят време, да ги възпитават в това, че спорта е важно нещо, а не да ги оставят само на компютрите и телефона и в същото време обаче да ги хранат здравословно с киноа и годжи бери, защото има и такива случаи. Наистина. А да намират самите родители време, те да спортуват, точно, да намират спорту... време да спортуват и с и децата, да, децата си. Или поне децата да намират време за децата, те да спортуват, да ги заведат на спорт, да ги мотивират. Сложна задача. Да, ние няма време за кисло мляко да отидем. Не ни пропускайте и утре след новините на Ново 16.